Това е моята стара печка на вода и на масло. Не използва никакви електрически компресори, помпи, нищо. Харчи около литър на час, може и по-малко. Водата се използва за пълното изгаряне и второ за компресор, воден компресор, който е водата се изпарява в специален съд вътре, а това е съда за водата, който е под налягане. В момента е 0,4 атмосфери налягането. Не знам дали се вижда как пуши тук, капачката изпуска. Няма никакво пушене. Няма недоизгорели пламъци в комина.